Погром в центъра на София, бити футболни фенове и ранени полицаи. Това е равносметката от протестите срещу Българския футболен съюз нощи. Кой и защо допусна кървавите събития в столицата и за състоянието на българският футбол и ръководството на футболния съюз? Ще говорим сега с главният редактор на сайта DNESBG Александър Попов, а тук при нас в студиото са и колегите журналисти от новините ОНР Теодора Георгиева и Теодор Лазаров, които с нощи бяха в епицентъра на събитията на тази кървава нощ. Добре са, което трябва да отбележим, защото наистина беше страшно, но ще чуем от техния разговор. Казваме добро утро на всички колеги. Добро утро, колеги. Сашо, да започнем с теб, като да направим един прочит и анализ. Защо се стигна до това недоволство срещу Българския футболен съюз? Този матч беше в София, после трябваше в Пловдив, в Кърджали. Една такава рулетка се завъртя. Да преведем на хората, които сега включват телевизора и разбраха, че е имал погром в центъра на София. Всъщност недоволството от футболния съюз не е от днес, то е от много отдавна. Основно се изразяваше в социалните мрежи и после се започна с скандиранията на стадионите. Съответно се направи една организация, която трябваше да се изрази този протест на матча България-Унгария. И тогава изненадващо стана ясно, че според някакви доклади на СДВР, УЕФА препоръчва матча да се играе в друг град и при закрити врати. И се започна този цирк с така местенето на матча в различни градове. Кметове се изказваха, за да се стигне отново, нали, да дойде до София при закрити врати. Самата организация на протеста трябваше да протече по коренно различен начин, но вчера станахме свидетели на едно струпване на всички агитки на едно място. Нормално беше да се създаде това напрежение, защото в крайна сметка протестът той ескалира и от изказвания на ръководни фактори в футболния съюз, като Йордан Лечков, който даде интервю, Боби Михайлов също. И съответно това, което се случи, не е толкова голяма изненада, колкото изненада, нали, мащабът, тъй като станахме за първи път свидетели да се използва срещу хора водни уръдия. Безпрецедентна агресия наистина, която видяхме с нощи. Ами има много грешки от страна на организаторите, според мен, нали, защото да сложиш на едно малко пространство шесте агитки, които са най-големите в България. Тук стана модерно, нали, това се говори, че, нали, всъщност и феновете направиха една сглобка. И да ги сложиш на едно място и да очакваш, че няма да има проблеми. Това е абсурдно, да. Ти беше точно до националния стадион. Там прехвърчаха около тебе всякакви бомбички. Какво ли още не? Разкажи ни какво видя там. Да, аз бях в карето между Евлоги Христо Георгиеви и Васил Левски на Гурко. Реално там по първоначално... Да, епицентър. То се оказа, че епицентър в последствие, по първоначалния план, въобще агитките трябваше да бъдат от различните краища на стадиона, но се оказа, че пропускателните пунктове са на много голямо разстояние и от години връждуващи фенове Левски ЦСКА се оказаха на едно място и не само те, и други привърженици на различни футболни отбори, включително феновете на Унгария, се оказаха точно пред националния стадион. Всички нищо не обещаха, по нищо не личеше, че ще стигне до такива батални сцени, но за минути ситуацията рязко ескалира. Да, всичко около нас се превърна като бойно поле. Да. Беше реално павета, пиратки, всякакви фойерверки, бутилки от бира, колчетата, които са по тротуарите, всичко полетя. Впоследствие вече имаше запалени контейнери, коли, изпотрошени стъкла на коли пред жилищни кооперации. Стигна запален бус полицейски. Стигна се наистина до доста батални сцени. Такъв погром, мисля, че центъра на София не помни от години. 2020 година, вие знаете, дни наред антиправителствените протести бяха изключително много мащабни. Отново имаше водно оръдие, но то беше само подготвено. То така и не влезе в употреба. Аз нощи на два пъти видяхме да се използва водно оръдие срещу протестиращите, за да ги изтласкат, но това по никакъв изглежда начин помогна, не помогна. Да. Може да. Би вместо да потуши страстите, доста повече ги нажежи. Тео, ти къде се намираше в тази, можем да кажем, наистина кървава нощ, защото има доста ранени? Аз се намирах на около 50 метра от Теодора, по-конкретно пред централния официален вход на сектора, откъдето влизат официалните лица и гости, за да се настанят в ложите, които след края на матча оставаме с впечатление, че явно са свръх добре звукоизолирани, тъй като тези, които бяха в ложите и срещу които беше протестът, от коментарите им после разбрахме, че като че ли много-много не са разбрали какво се е случило. Това бяха техните думи. Емил Костадинов, даже не че те прекъсвам, си позволи да кажа, че изобщо не знае за кого протестират хората отвън. Да, нито пък колко са били, 500 човека ли са били и както и де, мястото, откъдето следях ситуацията, аз беше
нещо като своеобразен щаб на органите на реда и оттам всъщност много ясно се виждаше организацията в момента, в който започнаха да прехвърчат ракети, камъни и водно оръдие. В рамките, може би, на 5 минути, 4-5 добре оборудвани групи от полицаи от по 15-20 служители на реда с каски, щитове и палки бяха извикани. Те на бегом се включиха в тази ескалация. Извинявам, че те прекъсна, те реално се включиха, когато стана ясно, че агитката от ЦСКА тръгва към Левски и останалите отбори. Тогава получиха сигнал полицаите и доста бързо се прегрупираха с щитовете и каските. Да, пресъбраха силите и другото, което направи впечатление, както ти спомена за водното уръдие през 2020, което тогава само бе демонстрирано, в този случай то бе използвано почти на мига. Колеги, това, което виждаме и от кадрите, станахме свидетели наистина на потресаващи кадри от тези протести. Вие станахте ли свидетели на полицейски произвол? Имаше хора, които лежаха по земята след първият штурм, така да се каже, на водното уръдие, когато изтласкаха част от протестиращите. Имаше хора, които лежаха по земята. Мен лично ми откриха двама души, които застанаха и пред нашата камера, за да кажат, че са станали свидетели на полицейско насилие. Имаше хора с окървавени глави, за които дойдоха линейки, за да ги откарат. Хората твърдяха, че са били бити от полицаите. Знаете и за клиповете, които се появиха в социалните мрежи. Този клип, който виждаме, реално е от едно заведение в непосредствена близост до Министерството на спорта, където стана ясно, че полицаи са влизали и са били хора. Малко по-рано, преди половин час, брифинга на СДВР, заявиха, че полицията ще се самосезира за случилото се и ще се потърсят виновните за случилото се. Излязоха с позиция, че провокаторите на протеста, които са запалили полицейския бус, са се скрили реално в това заведение и полицаите са отишли там да ги намерят. Не такъв обаче е разказът на хората, които са били в заведението, тъй като по техните думи те просто спокойно са си гледали мача България-Унгария. Сега къде е точно истината? На всеки един такъв протест има провокатори, но реално при нас също дойдоха хора, които са станали свидетели на полицейско насилие, а има и любителски кадри от високите етажи на жилищните кооперации, на които също се виждат подобни кадри. СДВР ще трябва да дава, между другото, доста отговори за действията си в тази нощ. Аз пък имам познати, които твърдяха, че това, което видяхме през 2020 година, се случва и сега, е имало сред полицаите. Говориш хора, за подколоните на властта, когато точно бяха така, бити да, младежи. Не мога, разбира се, да го докажа, но те твърдят, че всъщност сред полицаите отново е имало хора от охранителни фирми, които нямат нищо общо с полицията и съответно са превишавали правата си. Тео, около теб имаше ли такива хора, които дойдоха да споделят за такъв, за полицейско насилие или ти видя ли нещо подобно? Непосредствено до нас имаше две момчета с разбити, окървавени глави. Те бяха оставени да седнат на бордюра от към сините каси на кръстовището на горкокасите за билети. В този момент ги превързваха служители на спешна помощ. Разбира се, не сме ги притеснявали в този момент, но техният приятел, който не беше пострадал като тях, си поговори с нас. Той разказа, че са дошли мирно. Те лично са се държали прилично, но са се оказали на неправилното място. Признава обаче, че не може да осъди дали провокацията е дошла от полицията или от феновете. Предположи, че е нещо комбинирано. Безспорно има и много ранени полицаи от всички тези фенове, които се събраха вчера на този протест. Но, Сашо, тук идва и въпроса. Българският футбол какво спечели и какво загуби? Понеже това е битка за българския футбол, но в крайна сметка в стремежа си да си го извоюваме, не му ли нанесахме повече щети? 2-2 завърши мача, ако някой изобщо го интересува този мач. Едва ли някой се вълнува от резултата, независимо, че от националите за първи път покаяха някакъв хъс, нали, като цяло. Накрая с автогол, за съжаление. Да. Наистина резултата няма значение. Тъй като днес е 17 ноември, тези хора преди 30 години ни бяха идоли и сме слизали на улицата заради тях. Днес тези героите хора бяха. Са точно на обратния полюс. Надявам се 30 години по-късно вече в тази ситуация днес да излезат и да кажат, че така си подават оставките и да насрочат някакъв конгрес, за да се свърши този цирк. Толкова ли трудно е да се подаде една оставка, при положение, че всички ти я искат? Дори политиците се изказаха да се подава. Има много интереси, футбол и политиката винаги са били много свързани. Аз имам и малко по-различно мнение за протеста вчера, защото го смятам поне за наполовината го смятам за политически, а не за футболен. Тъй като
така и обвиненията, които те първо ще слушаме, ще бъдат насочени конкретно срещу новата кметска власт в София, защото наистина подобни сцени са недопустими. Нали, в... Една такава оставка обаче на Борислав Михайлов какво може да донесе? Ще види ли обаче такава оставка наистина? Защото тя беше давана тази оставка през 2019 година, ако не се лъжа. После беше върната обратно, защото тогава трябваше да се избира нов. Премиер беше Бойко Борисов, той му каза да напусне, той нещо подаде оставка, но се завърна. Имаше избор тогава за... Дори да подаде оставка, трябва да има извареден конгрес, на който да бъде заменен. Сега в футбола всички знаем, че има страшно много големи интереси, разиграват се много пари, не е лесно на хората да напуснат. Тук роля играе УЕФА, тъй като тя също следи тези процеси и какво се случва. В крайна сметка се лепна едно черно петно на футбола, което трудно някога ще бъде измито. Според мен протеста си изпълни футболната част, тъй като при всички положения, когато има кръв, според мен дните на тези хора са преброени, независимо дали ще бъде сега, след месец или след два. Такъв конгрес ще има и най-вероятно няма да бъде избран отново Борислав Михайлов. Въпросът от тук не си подаде оставката до тогава. Да, въпросът от тук насетне какво ще се случи с българския футбол, защото да не стане така стани да седна и всъщност, имиджа, да, и всъщност нищо да не се промени, тъй като във футбол ни има адски много проблеми. Ние сме държавата без никакви стадиони, без никаква инфраструктура. Строим стадиони в някакви села, където има 30 баби. А, виждаме и без успехи. Успехите, те са и на финал отново да се върнем към репортерския прочит. Теди, заедно сме отразявали протестите през 2020 година. Имаше ли повече полиция на този протест? Вчера 1600 полицаи бяха анонсирани, че ще бъдат впрегнати на терен. Имало е пропусквателни пунктове. И старши комисар Стефан Иванов каза, заместен директора на СДВР преди минути в брифинга, боксове, палки са били иззети, но това не е било явно достатъчно. Ами той имаше доста пропускателни пунктове и много голям мащаб от полицаи, който наистина беше обявен, но реално, да, те казаха, че са взимали боксове, метални палки на пропускателните пунктове, но реално влязоха много хора с пиротехнически средства, за да се случи тази сцена, която на всички станахме свидетели, всички тези фойерверки, всички тези бомбички. Различни са протестиращите вчера от тези, които видяхме пред 2020? Различни са, защото това са футболни агитки. И според мен то се очакваше да се стигне до напрежение. Имаше ли сериозна провокация наистина от тяхна страна и към полицаите? Тео? Провокация със сигурност имаше, защото още преди да се съберат на едно място всички фенове, бомбите гърмяха, скандиранията бяха красноречиви. Аз обаче ще се хвана за това, което ти каза за събраните боксове и палки. Може би не е никак очудващо, че е допусната употребата на тези пиротехнически изделия на хвърлянето на камъни, тъй като виждаме, че дори по стадионите, на които се влиза след две проверки, тези ракети хвърчат между отделните трибунита. В този ред на мисли, след като не могат две проверки да отсеят пиротехническите изделия, които влизат на стадиона, какво се случва навън? Сашо, финал. Само нещо искам да допълна в цялата обстановка от това, което чухме от полицията, които твърдят, че има убой между футболните агитки. Не сме видели такъв. Такова нещо никой не е видял. Не знам защо се изкарва на преден план. Може би ще разберем след така следващите дни. Да, когато се разясни малко повече ситуацията около този протест. Благодарим ви, колеги, наистина много за този разговор. Благодарим на вас, че вчера бяхте на терен, за да може да запечатате с тези кадри на операторите, които бяха с вас. Радваме, че сте живи и здрави и невредими, защото наистина си е било бойно поле. Чудесна работа. Благодарим ви.